По случай своя 70-ти рожден ден, Димитър Пенев бе удостоен от пресклуб България с награда за цялостен принос към българския футбол. Специалистът получи малка златна топка от 14 каратово злато. Днес в 17.30 Пенев ще отпразнува официално свой юбилей в централата на ЦСКА. Поканени са над 200 души, а сред гостите на събитието са бивши негови колеги и ръководители, президентите на футболните клубове, негови съотборници от националния отбор на България, от годините му като състезател и много други. Решението беше на Българска армия днес от 17.30 да бъде тържеството. Кратък период, кратко време беше, но все пак се умяхме да направим организация. Пуснахме към 200 покани сме пуснали на бивши мои колеги, на ръководство, президенти на държава, на министри в отделни сектори, на президентите на клубовете Левски, Славия, Локомотив, Ботев, Пловдив, Локомотив, Пловдив. Моите колеги, които са все още живи от моето време, участие на трите световни първенства, също има между тех все още добре като фигъра изглеждат, потвърдиха на моя юбилей да присъстват десетки други хора от другите градове, предимно колеги. От сега съм поканил всички президенти през моя период, когато съм бил и състезател, и след състезател на дейност. Ще бъде за мен интересно да видя и да ги попитам преди 20 години как беше и сега в последните 5 години, как са сега в нашия клуб ЦСКА. Надявам се някой да отговори. На срещата с журналистите рожденикът разказа някои от най-паметните мигове от своята кариера като футболист и треньор. Сподели, че винаги ще си спомня за шампионската титла с Локомотив София, когато е бил само на 17, за полуфиналите за купата на европейските шампиони срещу Интер през 1967, както и за четвъртото място на световното първенство в Штатите. В отговор на изказването на представители на сектор Г, че за ЦСКА единственото положително от участието в В-група е шансът, който ще бъде даден на младите таланти, Димитър Пенев отговори. Все още не съм на това мнение, защото вече повече от 5-6 години сме на това отношение. За тия 5-6 години не виждам някоя звезда да израсна. Стратега от Мировене завърши с това, че на сегашния наставник на червените Христо Янев ще му е много трудно, но е готов да му помага със съвети.